Парламентарната група на Обединени патриоти внесе законопроект за изменение и допълнение в закона за държавната собственост. Народният представител Николай Александров обясни, че целта на новото предложение е процесите в индустриалните зони в България да бъдат ускорени и по този начин да бъдат по-добре развити. Този закон има за цел да ускори процесите в индустриалните зони. Най-вече, съответно, най-пресният пример е индустриалната зона и казуса с Бургас, където самата индустриална зона вече е изчерпана, а има интереси към много по-големи парцели, към много по-голямо развитие на самата индустриална зона. И за да може ние да осигурим такъв темп на развитие, за това се налагат промени в законодателството, вече в сферата на държавната собственост, което ще позволи индустриална зона Бургас да нарасне в пъти, в сравнение с това, което е в момента. Това нещо важи със същата сила, респективно и за Варна, и за Стара Загора, където вече има обособени такива държавни зони, които са на смесен принцип между държавата и общината. Смятате ли, че ще бъдете подкрепени от опозицията в лицето на БСП, ДПС и ВОЛЯ? Ами до някъде на шеговит тон при разговори с опозиция, защото ние проведохме такива разговори още преди внасянето на самия законопроект. Имаше, добре, то ясно хубав е текста, но ние ще ви кажем, че сте лобисти, така че нали, нормалната игра на котка и мишка един вид, виждате ли, макар и да е добро това нещо, ние няма го подкрепим изцяло. Аз мога ви дам даже такъв пример, който от днес излезна. Леони, немска компания, която инвестира в Плевен. Ще открие 2000 работни места. 2000 работни места. Това беше наша битка на Министерство на икономиката, подкрепена и от мен, заедно и с колеги от ГЕРБ. Това нещо ние го проведохме в декември месец. Тогава групата даже на БСП гласува за, против, въздържали се. И пак имаше упреци, наричкани, че тогава наркотици сме щели, вкараме всякакви такива неща. Така че, дето се казва, то се свиква.